Аз съм Shadow Hex и както виждате днес играем Minecraft Build Battle и още правим покемони! Oh my god! Освен това, пичове, мисля, че сте забелязали, че съм с нова камера и качеството вече е по-добро. Освен това съм я оголемил и вече няма тоя лак. Колко яко, а? Правихме най-накрая проблема с камерата, така... Целта е да направим покемон! Добре, ще направим най-грозният Пикачу ever! Така, започваме. Мен да му направим са патуаците. Е така, някакви крака. Не е момент. Е така. Ще го направим... Не. Така ще изглежда като патица. Стой, така ще го направя. Пика, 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 пика. Принципно не ме бива. Почва в покемоните, ама... За жалост това се падна. Добре, ще го направим SpongeBob. Стил SpongeBob. Ето така. Леле, 4 minutes remaining, не? Абе, той беше малко по-добре от Пикачуто, доколкото знам. Дайте малко да му направим по-дебел гърба. Това не трябва да го има. Освен това трябва му... Пашката му беше такава, да. Електричество не знам как да му придам. Това просто няма да му придавам. После може би от някакъв ефект ще извадя нещо интересно. Ама... Така, очите му беха... Бяха, бе. Ойде, някакви черни май бяха. Да го направим като гробар, то е ясно. Здрави. Също скъпите малко. Яло. Чакайте бе, какво става? Защо това не става както скъм банер билдър? Ректа бейскар бял. Защо не се вижда? What? Защо не се... А, пичове, тук има някакъв проблем. Това не иска да се оправи като хората. Колко гадно. Трябва да му добавим такива грозни очи за жалост. Или по-добре ще изглежда по отгоре. След което добавим вяло двъно отдолу и накрая добавим... Някаква червена уста. Червило, да. Ой, от Пикачу. Така... Грозните уши, които винаги правя. Аз вече съм стил Пикачу, така че... Само че тогава мисля, че самата тема беше Пикачу, а не покемон. Така. Време да му направим големите руки, дето ще бъдат много здрави, нацепени. Аа, си големи ръки, човек. Не знам как да ги направя, защото са много големи. Ето така. Пю, пю, пю. Да стрелям с него. Та фак, какво съм направил тук, бе? Не мога да си го прекопирам ли? Аз съм етарът. Нещо подобно трябваше да стане. О. Не е много подобно, защото трябваше да бъде тук. От. Защо не ми се получава? А, да. Така. А. Това! Са един пистолет да му добавя само и става върховен покемон. Тук ще направим... Вуаля! Да му добавим сега някакви ефекти. Оле, не това бе! Че той ефект не трябваше да е тука. Под ми банер. Фак, фак, времето ми изтича.
очи с кръв. Какъв злодей само. Това е моят Пикачу, който усещам, че те загуби. Така, да видим сам. Какви чудеса са направили останалите? Да видим. Плиз. Това е... Това не е покемон. Все пак ще дам един окей, но това не е покемон. Сега е Pokemon Go. Това е просто Pocket Topка, ще му дам окей за това, защото е топка. Само аз съм направил Пикачу! Айде някой друг искам Пикачу. А какво е? Аз не ги знам покемоните, но ще се съгласил, че това е покемон. Айде искам на моето всички да гласуват Legendary, айде. Legendary, please. Legendary. Това пък на нищо не прилича. Ще дам окей, така да мине от мен. Ей, колко сладък Пикачу! Това заслужава гуд да му дам. Някой ще му даде Legendary, сигурен съм. О, това е моят Пикачу, който е с... кървясали очи. Дайте му окей, дайте му гуд, дайте му Legendary! Това е... Какво е този Пикачу, бе? Едно де Пикачу. Pixel Art. Окей. Okay. Я? Това вече си е истинския SpongeBob. Ще дам Legendary на тази глупост, защото как мога да го направиш от това? SpongeBob, добре, това няма да го съм просто, защото е ужасно. Това даже и на топка не прилича. Добре, сериозно, само моето, ако не спечели, просто аз трябва да се хвърля от някъде. Това може да спечели, но... Пак не е точния... Пикачу. Сериозно ли то спечели? Ето е оранжев, даже не е жълт. Ай, брат, не бе. Не бе, защо четвърто място? Пичове, те си искат да ме съсипят и да ме откажат от билбатарите. Просто те не искат аз да играя повече, защото... Как може четвърто място толкова ли беше зле? Вау! Я напишете в коментарите дали наистина моят Пикачу беше толкова зле. За това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате. Да оставите коментар и да се абонирате за моя канал. За да мислите всеки ден. Боли, чак с мен. Ще си ми се ешъпи. Чао!